Май за първи път се радвам, че София загуби от Бургас. И не защото Бургас има по-добра инфраструктура. Няма. София разполага с метро, по-добър градски транспорт, по-голямо летище, повече хотели, зали, театри и като цяло много по-добър капацитет. Само, че София и без това е претоварена и честно казано не съм сигурен, че един наплив от туристи покрай Евровизия няма да превърне иначе страхотното събитие в организационен кошмар. Бургас от друга страна е туристически град, красив, развиващ се и свикнал всяко лято да бъде посещаван от огромен брой туристи. А времето на провеждане според мен е почти перфектно, точно преди началото на летния сезон. Ако Бургас и туристически бизнес изиграят правилно картите, Евровизия може да се превърне в една огромна реклама не само за града, а и за цялото ни Черноморие. И тук обаче има една важна уловка. Тази година имахме и Джиро, страхотни кадри от България, огромна международна аудитория, много добра реклама за страната, но рекламата сама по себе си не пълни хотелите. Трябва някой да превърне това внимание в реален туристически интерес. И точно за това, според мен, големия въпрос не е колко ще изкарат хотелиерите и ресторантьорите в Бургас през седмицата на Евровизия, а колко от хората, които ще видят България покрай Евровизия, ще успеем да накараме да се върнат тук през лятото. Защото ако вместо да се опитваме да удареме туристите за една седмица, им покажем България така, че да поискат да се върнат, тогава истинската печалба от Евровизия може да започне чак след нейния финал.